Публиката е изключително ентусиазирана. Очакваме да се разката всеки момент. Искам да ви попитам, вие кого подкрепяте? Михаил Кондов, мисля, че той е най-силният човек в залата. Другите, тъй някакви симпатии към шефчето Димитър, но ще видим. Разбирам, Той вие... скрите лимонка. Върна се за Мишо, да. Той е Михаил Конан. Конан! Това е нашия колега. Добре, ще се надяваме да чуем вашите овации след неговия опит, който предстои след малко. Кой смятате, че ще спечели? Мишо. Мишо Кондов ли има да бъде? Да, същия. Какъв процент? Добре, благодаря. Още една загрявка. Готов ли сте? Да, на 160. На 160. Интересен ли ви се струва турнира? Да. Много, нали? А вие що не участвате до година? Ще участвате ли? Може би след 10 години. Защо така? До 90 кг и край. Със сигурност Кой смятате, че ще спечели? не знам, един ще, ама кой? Един ще, нали? Един ще е на върха. Димитър, искам да те поздравя. Ти си човека, който се осмели да клекне 2 пъти подред. Браво! Другите още загряват, не са готови. Да, но те клякат с много повече от мен. Ама не се знае дали ще клекнат. Ти поне си клекна. Добре, концентрирай си сега. Ако станеш пръв, ще черпа торта. Айде, успех! А? За състезанието. Да не тренираш в друга зала. Работа и ходя в друга зала. Браво. Любчо, готов ли си? Нищо да е сам. Нямам нищо. Какво направи? Подобри ли си нещо? При си с 5 кг миналогодишния рекорд. Браво. Тогава за 5 на 160, сега съм на 165 и ще имам трети опит. Браво, Димитър. Който може би ще... Тоест искаш да кажеш, че тези 165 са твоите сега успешни. Браво, браво, браво. Публиката разколебана ли е? Все още ли мислите, че Мишо Кондов ще спечели? Ами, силно се надяваме. Сега Димитър се представя доста добре също. Все още е рано. Все още рано да се каже, нали? Ще атакува изневиделица от 165 Доста много ни изненада на 190, мислим, че ще започне на 210. Тук тази таблица, не този турнир. Таблицата е важна. Тук ще ме видиш до година 200 кг. Да, а мене никога няма ме видиш тук. Ето е таблица. Дали ще успее? И първият успешен опит за Любомир Христов. Драги зрители, в очакване сме на мексиканската вълна за Михаил Кондов. И нека да направим втори опит заради твърде успешния първи. Страхотно! Благодарим ви много. Перфектно. Дай газ. Браво, Браво! Това като силвато! Както виждате, в залата се тренира активно. Въпреки провеждането на турнира, сега ще ви фокусирам вас. Само, че наобратно трябва да фокусирам.
Браво. Я повтори, питай ме пак какво са моите мисля. Те са на кой са? Те са моите. Честито, бе! Додолу беше. Сам ли ги дигна? Помогна ли ти някой? Дай да се види колко си червен. Погледни, погледни. Напънал се. Готов ли си? Силата на мисълта. Ти клякаш с полуклек, нали? Не, как? Той си правилник. Не бе, по принцип. Нали ще клякам с полуклек? Не сега, по принцип. А мислиш, че сега ще можеш? Водолу. След 10 минути ще си говори на така. Да ти дам парфюма си? Не. Да, да Има някакъв. Перфект. Че аз съм ти казала, ти си моята гордост. Аз искам на 40, не, сериозно, на 40 да тренирам и да съм активна като тебе. 41. Нищо те не ти личат. Ние с Васко, тук ще на закупая в залата. Васко ще го погребат под бокса да се круша. Аз съм 34 години. Не ме слагаш при терен. Що е? Ти ще тренираш още 34 години. А ти плуваш ли сега? Не, 34 години вече нямаш толкова възможно. А можеш ли? А вие в баскетбола клякате ли? Дали да клякам за баскетбол? Клякате ли, да? Принципно да, но с такива кила не. Такива не. А вие разпознавате ли тежестите въобще? Моля? Разпознавате ли ги тежестите? И ориентира се по цветовете горе-долу. Стига с тия стойки, бе. Човек е болен. Идва се съмкина. То това е по-корало, бе. Какво става сега? Опита валиден ли или не? Валиден ли е? Так и сега ще видим, преглеждаме. И това е съвета на старейшините. Състои се от тримата участници. Няма нужда от снимка. Не. Васко толкова бързо се изправи. Значи си имал сила, можеше да кажеш нещо сила. Много малко сила може да имам. Не, постига да се види всички, няма такова. Според мен не е валидно. Ти не искаш той да спечели за това. Виж колко бързо се изправи. Той има сила да крекне до... Това е мъжки спорт, има еднакви правила за всички. То всички спортове има еднакви правила. Ако сега съдия лицензира, нямаше да го приеме. Аз мисля... Аз мисля, че трябва да... Публиката трябва да реши. Всичко е валидно. Нали? Дай! И чуваме ли аплодисменти? Опа! Браво!
Дай да видим. Аз съм плюс. Дали е валиден? Валиден ли е? Да, бе. Според мен е валиден, да. Браво! Thumbs up! Много е важно да са шапка. Вас почваме. Димитър с шапка, Момо с шапка и Любо с шапка. И аз съм с шапка, но няма да се види. Да. Добре. Извинявай.